Здравейте хора, аз съм Стенли. Днес играем, както виждате, играем нещо по-различно. В мобил. Ам, Та ще правим челенджи. Да, някакви челенджи. Само не искам да видя нещо. Секунда. Ам, Челенджи. Така, ще правим днес челенджи. Може малко да си поиграем. Ще така и на мачове. Да почнем с този челендж. Трябва да го атакуваме. Новата ни схема е 3-5-2. Започнах с отбора на България, който не е точно отбора на България. А, обаче 2-3 минути си поиграх. А, Поиграх си и ми даде от един челендж един пакет. Той пакет го отвориш и ми се падна Ренато Санчес. Някаква карта. Да, Ренато Санчес. Доста е добър, но не чак толкова. Ай, центриране. Шут. И той е защитник. Те играе як. Добре. Айде. Айде. Ай, центре. Ай, вкарай. Айде. 1-0 за България. Малко секунда, че малко е късничко и нашите спът. Засада. Така. Айде. Вкарай. Добре, бе. Бахти гол. Той никаква идея защо е 93-ти номер. Никаква идея. Скема. Айде още. Перфектен. Гол. Ей, фък. Бахти хубавата. Така. Вау. Къде е Ренат Санчес? Само го видя, ето го. Трябва да е той. Да, това е. Сега го бихме 2-0. Съжалявам. Окей. Може би да ни даде пак. Не. Да, ще ни даде пак. Не знам какъв е този пак. Токен. Токен. След това ето да го минем. Айде. Секунда. Това е неугодно. Пах ти. Това е много трудно. Това е бах ти трудното е. Повтаряме го. Никакъв шанс.
Не оттам бе. Ама той ма е шут ли? Изобщо не я видях тази врата. Той е вратар, де. Язве. Yes. Да, мина го. Труден. Не чак толкова лесен, колкото изглежда. Там, да видим пакет. Някакъв играч. Не. Токен. Да. Е това да видим. Дали съм го минал? Не. Да почваме. Яка игра, ама аз мислех да снимам също така и на FIFA. От... Също исках така да снимам на FIFA 15, но не я открих в Google Play. Та да си знаете, аз снимам само на мобилни игри. Ай, вкарай. Е, това е. Бахти кофе, ако не знаете. Не знам дали видяхте, но така се завъртя, че браво бе, браво бе. И гледай му шпага. Секунда, спирам малко видеото. Имаме малко технически проблем. Да, тук съм. Казах, имаме малко технически проблем. Аз се тръгна. Се тръгна. О, какъв гол, дами и господа. О, да. 3000 поинts. Има... Вау. Колко? Само един човек, бе. Какво? Колко ме интересува какво? Четвърти левел. Костана, четвърти левел. Така, той челендж е толкова труден. Ама все пак го мина. Не знам. Айде ще го мина и пред вас. Не знам, ама е толкова труден, че... Не, за какво става въпрос, тук трябва да вкарат. Това е... Аз си го от вратата не мога цел. И тако беше влезна. Гледай го. И те са ми изложили така и... Ау беше. То го направо. Не го минах. За да се прави. Всъщност, аз го минах, но сега не. Да. Ще изиграем още. Ние всичко ли сме минали? Да. Играем малко два мача и айде срещу Кристиано Роналдо. Искам с тая формация да игра. Да видим дали ще има ли Ренато Санчес. Ще... Поне така оттекал towards him. Окей. Ето го Ренато Санчес. Стопата е Ренато Санчес. Какво ще направи младият талант на Португалия? Ренато Санчес, шут и това е гол. Какъв гол на Ренато Санчес? Виждате, това е той. Какъв гол? Премина през цялата защита. Шут. Бахтико. Да.
центре. Браво, Санчес. Нищо. Такой Санчес е бати. Добре, човек. Бахти пас. Корнер. Центриране на Ренато Санчес. Там напред на първа града, но там он е нападател 63. Вероятете не може да настигне топата. Фак. Санчес. И та трябваше да напумкам свинеса. Каква е? И каре, бе. Yes. Ха-ха-ха. Бахти смешния гол. Калеверица ги направили бахтияките. Доста яки. Там яка игра. Финт. Право бе. Гол. Их той пафана. Джш. Бахти. Бахти топоката. 18 номер, в който съм аз в моя градски клуб. Първият клип мога да разберете откъде съм. Първият ми клип на Skill Twins Football Game. Мога да разберете малко информация за мен. Та от самото ми име в YouTube. Усеща как се казвам. Така, ами не може смисъл, това е краят на видеото. Бях Стенли и благодаря, че гледахте това видео и до скоро.